1220 души са всички членове на секционните избирателни комисии, които ще отговарят за провеждането на изборите за общински съветници в Хасково тази неделя. По решение на Централната избирателна комисия обаче хората ще бъдат с по-ниски възнаграждения. За обучение и за получаване в утрешния ден на изборните книжа и материали от община Хасково по решение на ЦИК няма предвидено възнаграждение. Средствата за провеждане на частичните местни избори се отпускат от държавния бюджет, посочи Якимов. В случай, че някои от членовете на комисии не се яви при приемането на изборните книжа, той ще бъде издирван от общинска комисия, допълни той. Ще атестираме хората дали идват заради това заплащане основно или са съпричастни за това да се формира един наистина резултат и да се изпълнят задълженията. 77237 души имат право на вот за Общински съвет на Хасково тази неделя. Изборите ще се проведат в 152 секции, а в 135 от тях ще може да се гласува машинно. 15 партии и коалиции са регистрирани, от които 10 партии и 5 коалиции. От 5-то коалиции имаме една местна коалиция и 4 на национално ниво регистрирани в ЦИК. Брой на кандидатите за общински съветници на новите избори в момента са 333. 10 екипа на информационно обслужване ще приемат протоколите след края на изборния ден, 11 са екипите на Общинската избирателна комисия. В структурата има хора, които участват за първи път на избори, ето защо е възможно и обединение на екипите. Ще покажем на колегите, които са нови и които предполагам, че ще срещат затруднение. Дали сме им методически указания да четат, дали сме им протоколи. Днеска ще направим разбор какво се взима, какво се проверява. Техническия, който ще подпомага, ще гледаме да е опитен, който ще включим към члена на ОИ, който не е опитен, а техническия ще има опит. И по този начин ще запълним някаква неопитност. Утре е ден за размисъл и партиите нямат право на агитация. Членовете на секционните избирателни комисии ще получат изборните си книжа в 9 часа пред община Хасково. Изборният ден в неделя започва в 7 сутринта и трябва да приключи до 20 часа.